Небесни Татко, нека всеки човек, който слуша тази молитва, това слово, да бъде докоснат от Твоите думи. Нека помазанието на Святия Дух да докосне всяко едно сърце. Живота на всеки човек, който слуша тези думи. Това слово да докосне всяко едно сърце. Който и да си човече, Исус те познава. Исус знае името ти. Знае какво мислиш. Исус знае какво решение си взел преди малко. Стои в Неговото присъствие. Остави за малко твоите житейски грижи. Исус те познава. Исус те познава. Остави за малко твоите житейски грижи и се отпусни в Неговите ръце и влез в Неговото присъствие. Точно сега аз изговарям в името на Исус Христос слово върху теб. Точно сега слово на освобождение, слово на възстановяване, слово на изцеление. Бъди силен и смел. Бог се грижи за теб. Исус е този, който снабдява всички твои нужди. Търсете Господа, докле може да се намери. Призовавайте Го, докато е близо. Бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото е немощно. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба извикайте прошенията си на Бога с благодарение. Слушай гласа на викането ми, Царю мой, Боже мой, защото на Теб се моля. Господи Исусе, спомни си за мене, когато дойдеш в царството си. Блажен е онзи човек, който не ходи в съвета на нечестивите и пътя на грешните не стои, и в събранието на пресмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се поучава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци вода, който дава плодът си на времето си и чието лист не повяхва, и във всичко, което върши, ще благоуспява. Не е така с нечестивите, но те са като плява, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събранието на праведните, защото Господ познава пътя на праведните, а пътя на нечестивите ще бъде погибел. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазвища ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си. Дай в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото Ти си с мене, Твоят жезъл